Доклад на Международната неправителствена организация за защита на човешките права Amnesty International сочи, че България се възприема като страна с висок процент на дискриминация на ромите, лош стандарт в затворите, както и хомофобия. Доколко България се е превърнала в хомофобска държава, ще разговаряме с Ангел Джамбазки от ВМРО, Мария Стоименова и Емил Борнарски от фондация Гюлчай. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Добре заварили. Какво трябва да ни говори този доклад на Amnesty International? Нищо, това не е първия май, нали? В който се водят подобни. Тогава да не говорим. Да си кажа, 20 години. От 20 години едно и също. Да. И защо няма никаква промяна на ситуацията? Защото всичките говорят от името на народа, но когато стъпат във власт, тогава променят, като стихотворението Стълбата. Да, но Amnesty вижте какво правят. Те в целия си доклад цитират стари случаи от предишни години. Позовават се на това. Явно данните им ги подават неправителствени организации като вашата. Защо и с каква цел се подават подобни стари данни, за да може да изглеждаме толкова зле пред чужденците или? Не. Неправителствени организации и българи, които дават тези данни. Но аз смятам, че това е цел, за да се отпускат пари за ромите, но те не стигат до ромите. Те си отиват горе по места и има босове ромски, които си делят с български политици. Съгласен ли сте, господин Джамбазки? Първо, не смятам, че трябва да се гледа сериозно на такива организации, на такива доклади. Тяхната работа е предимно, т.е. тяхното занимание е предимно това, да печелят някакви пари, да ги усвояват и да си играят на защита на човешките права. Ако в България някой е дискриминиран, то това е обикновеният човек, нормалният. Да. Човека, който няма доходи, да не повтарям цялата теза от кампаниите напред. Това е човека, който е дискриминиран. А по отношение на хомофобия и други такива неща, това е просто смешно. Погледнете колко изявени лица и в политика, и в шоу-програми и така нататък демонстрират открито своята сексуалност и какво от това хората им се радват. Сега за нападенията над гейовете знаете, че специално ВМРО понася доста атаки в тази насока и трябва да признаете, че има голям пропуск в закона, именно престъпленията от омраза, които така и не са квалифицирани според родното законодателство. Съгласен ли сте, че трябва да има промени в закона, които да квалифицират има тези? Има далеч по-наложителни неща, които трябва да се направят и далеч повече неща трябва да направи държавата в сферата на охраната на обществения ред. Далеч повече трябва да вложи в защитата на малките населени места, в смазването на битовата престъпност. Това са измислени проблеми. Да. Това са абсолютно измислени. Това са международни организации, които по един или по друг начин показват облика на България пред света. И ние трябва да се съобразяваме с това, какво пишат. Не трябва. С тези специално не трябва да се съобразяваме. Сам не. Трябва да си извадим разни комитети, защитни, такива глупости. Ние трябва да си извадим това, което е важно за държавата, а то пак е сигурността на обикновения човек, на този, който плаща данъците. Amnesty, това, което прави, да, наистина, хули България, не ме интересуват. Те не са важни. За нищо не са важни и това са наистина измислени проблеми. Други проблеми на обществото в момента. Много по-голям. Подкрепям господин Джамбазки с тази теза, че трябва да подкрепиме хората, социално слабите в този такова период. А от 22 години народа вече изпадна и българи, и роми, част, които са в много мизерно положение. И този доклад е почти един и същ във всичките години назад. Когато ви се обади вашия продуцент, аз го погледнах, извадете и старите, погледнете ги. Той почти един и същ. Цитират едни и същи случаи, хвърляте едни и същи обвинения. Това са ни клишета. Тези държави са такива. Ясно съм, години наред се занимавам с тия доклади. Кажете ми обаче, кой има интерес едно и също да се повтаря години наред? Това са организации от България, които подават тази информация. Защо? Вероятно са се наловили на някаква верига, изпраща информация оттам, печелят разни проекти и се занимават с такива неща. Точно така. Какви са наблюденията на по-младия член на Гюлчай? Ние работиме съвместно с фондация Гюлчай. Аз малко няма да се съглася в случая. Според мен този доклад дава едни реални представи за нещата. Те са тежкото критично състояние, в което се намира малцинството. Има сили, които поддържат ромски етнос, целенасочено в такова тежко състояние, за да може да се контролира. Кои са тия сили? Тези, които им купуват гласовете, то е ясно. Ама нищо отваряте секция по секция. Отваряте секция по секция, виждате, тук са гласували 300-400. Когато се казва, че някой контролира някой, трябва да се знае кой контролира и защо. Нямам идея. Нямам идея. Въпросът е, че всичките се намираме в един затвор. Когато ние сме на принципа на скачените съдове, когато има проблеми в един етнос, неминуемо ще има проблеми в другия етнос. Трябва интеграция. Не трябва да си играе на струната
на етническите конфликти да се създават такива и да се тиражира някаква омраза. Ромското население, образно ще го кажа, ни струва около 4 милиарда годишно. Защо? Защото не е вписано в обществото. Ами да, точно така. От тук нататък... Откъде идват тези пари? От бюджета. Само от бюджета. Да. А не и от европейските. Даже не знам дали сте борили европейски средства. Това е без европейските средства. И оттам. Това са социални помощи, това са енергийни помощи. Какво трябва да се направи? Значи, трябва да се започне интеграция в следните области. Социални, икономически, екологични. И първо трябва да почнеш с образование, обаче, ако искаш да... Цял живот, 22 години образование, дават се пари за образование и пак също в другите взимат пари. Ето в момента не трябва да се дават на разни измислени герои, частни фундации и други подобни неща. Те трябва да се влагат целево в образованието. И едни и същи получават тези пари. Неправителствени организации, ако трябва ще ги цитирам, без да се страхувам от някой да ми е притеснено. Едни и същи получават. Значи, аз имам 4 проекта дадени, от които не съм спонсорирана. Кои са лидерите обаче? Дискриминирана кои са съм. Хората, които седат в основа? Просто сега в момента очаквам... очаквам... Аз смисъл, защото тази дума, така както интеграция, вече като чуем и ни става много зле. Нека да не бъдем предубедени, реално да си решаваме проблемите, защото касаят всички. Когато говорим за 4 милиарди проблеми с малцинствата, значи пак казвам, има възможности и ние трябва вече да подходим в тази посока. Интеграция не е лоша дума, нека да не бъдем предубедени, да ги гледаме реално и си казваме реално нещата. Ако не струват 4 милиарда, това означава, че трябва да се работи здраво и да се подават реални неща, реални стратегии да се изготвят, които да са ефективни. Аз ги казах преди малко в няколко насоки. От тук нататък това е единствения път, по който може да се стабилизира българското общество. Интеграцията стана мръсна дума заради това, че не се правеше нищо, е символ на нищо правенето. Ами да. Затова ВМРО предпочита думата вписване в обществото. Той е личен избор. Не можеш да накараш някой на сила. То проблем е, че те по-голямата част от тях не искат. Не искат, защото живейки компактно, живейки на едно место, те имат примерно на как ще отиде това дете на училище гладно? Какво му пречи? Аз искам да попитам. Хубава работа. Прати си твоето дете да отиде гладно да седи там 8 часа. В училищата има и такава програма, топло мляко и не знам какво си, което пак ги даваха на такива неща. Програмата е през ден. По-добре да отиде на училище, отколкото ти е на кръстовището, нали? Да, съгласна съм това. Дали ще гладува вкъщи или в училището, нали? То едното няма общо друго. Не навсякъде дават храна. Това дете не може да спи. От къщи тръгва гладно и в училището гладно. Хайде сега. А по-добре какво да прави? Да отиде да проси да не е гладно. Нека да видим причините за това. Трябва да има работа. Неговите родители трябва да създадат работа, трябва да има образование. Да. Защото то без образование няма какво да. Всичко е взаимосвързано. Значи нека да ги погледнем. Не всичките може да са образовани висшисти, но има и хора. Трябва да се проведат квалификации за образование. Да има и не да се плаща по 8 лева на ден, 8 часа да ги държат, а трябва да се плаща както преди 45 дена той получава 300 лева заплата и има да остави на семейството си. В момента участвам в такава програма и ми не искат да идват. Казват 8 лева на ден. Аз ще тръгна по кофите за буклук и ще скарам повече и ще оставя на децата ядене. Така. Ето това е проблема. Значи хем пищат, че няма пари, хем пищат, че няма ядене, хем като им се дава нещо, го отказват. Ама какво се дава? Има превозни средства, те пътуват хората. 1 лев мой път, ако сменя 4 кратка пауза и разговора продължава след минути в предаването. Разговорът в студиото ни продължава, той не е спрял и по време на рекламите, така че да довършим. Кажете ни сега, господин Борнаски, какви идеи имате вие, какво смятате, че трябва да бъде направено на мястото на празните приказки? На мястото на празните приказки трябва реално да се създадат едни стратегии, които да се представят пред обществото в следните посоки, сфери, сектори и области, социални, екологични, икономически, образователни и културни. Трябва да влязат експертите за своите решения, своите стратегии за интеграция. Това е плашещо. Като го кажете и хората нищо не разбират. Дайте конкретно. Конкретно? Аз мога да ви кажа нещо конкретно, което може би ще се разминаваме с него, разбира се, но това е предложението на ВМРО за циганския въпрос. Решаването му е било предложение от години, ще продължи да се бъде години. Непрекъснато от 22 години спиране на социалните помощи. Спиране на социалните помощи. Трудова повинност. Образование.
Трябва да има закон, вече и съд за има, който дискриминира така. Няма, ние сме родени в България и сме българи. Спиране на социалните помощи. Дискриминация, цигани. Няма никаква дискриминация. Дискриминация има на обикновените българи, които плащат и издържат тези неща, за които говорихме до сега. Защото работиш и взимаш и до две места може за да Айде, за да уточним най-сетне нещата и да не си говорим празни приказки и такива общи неща, които говорим в момента, казваме как трябва да се случат нещата. Спиране на социалните помощи, въвеждане на образователна и трудова повинност, промяна в наказателното законодателство за деяния до 5 години лишаване от свобода да замени с труд, за да може тези хора да придобият някакви трудови навици, а не просто седят в затвори да се вършат по... И за българите това се отнася. Ама и за китайците и за марсианците се отнася. Говориме за закон. Закона не пише българи цигани. Пише лице извършило еди какво се наказва от до. Тези, където са до 5 години, да отиват да работят, да чукат камъни, да им идва къла в главата. Както се казва. Къде да работят, бе? Само ще помоля към малко по-градивен диалог. Къде да работят? Нека да не насищаме етнически конфликти. Има рухнало земеделие. Има хиляди декари необработваема земя. Има недовършени магистрали. Между другото, някои от управляващите ще е хубаво да ги довършат, работейки по тях с кирки лопати. Но и тези другите също могат да работят там. Има инфраструктура, която трябва да се гради. Работа има за целия български народ. Ще се намери, просто трябва да има организация нормална. Кой работи по магистралите? Кой работи по магистралите? Този въпрос какъв беше сега? Айде сега, на кого се дават магистралите? За съжаление, турски фирми ги даваха до сега. За съжаление. Нека да се концентрираме върху така че решението на циганския въпрос това е. Спиране на социалните помощи, трудова образователна повинност, мерки в наказателното законодателство, абсолютен. Ма кой ви пречи за тези мерки в наказателното законодателство? Кой ви пречи да сте вносители, да се опитате по някакъв начин? Факт е, че не сме народни представители, за съжаление. За съжаление, да, но можете да работите с други политически сили. Десетки пъти сме ги пращали. С БСП работете, например. Ето се. Благодаря. С ДПС никога. С БСП ДПС никога. Ама какво значи с ДПС с БСП така няма да работи? Искам само да кажа, че едно от заключенията на Amnesty International, едно от заключенията е, че се избягват условните присъди за ромското население и задължително се дават ефективни присъди. Така че няма как да се слушат. Защото повечето от тези хора са тежки рецидивисти, имат по 10, 15, 20... примери с млади жени, които правят първо престъпление, което вместо да я осъдят условно, веднага я вкарват в затвора. Сега такъв предлагам малко да сменим посоката на разговора. Пак влезнахме в етноконфликта. Обсъждаме доклада. Да. Просто за това. Аз до някъде съм съгласен с Джамбазки. Прав е в интерес на истината в някои отношения. Всичките тези неща неминуемо трябва да се направят. Нещата, които аз поделих като стратегия или като реални възможности, които трябва да дадат някаква ефективност, защото е крайно време да се случат нещата, върват успоредно с законодателни промени. И трябва да има политическа воля. Значи нека да не се заблуждаваме. Решение винаги има, политическа воля няма. Използват се тези етноси, се използват като инструменти за натиск, за манипулации и така нататък. Известни са нещата, няма да ги назоваваме. Предлагам да спреме с постоянните раздори, ами да се концентрираме в ефективната посока, защото, пак казвам, след 6 месеца ние ще платим още 2 милиарда. Така че това е посоката. Добре. Последни думи. И от вас, госпожо Стоименова, давайте. Последни думи. Всички да сме равни. Българи, цигани, турци, евреи, да сме равни, да няма дискриминация. Само, че равни значи равни задължения и равни права. Или по друг начин казано, когато имаш права, имаш и задължения. Значи това трябва да е ясно. Равнопоставеност, имате равнопоставеност, но имате и задължения. Значи това също трябва да се съблюдава. Добре. И тези, които са ограбили България от 22 години, всичко да им се вземе. Да се върнем и още 45 назад обаче за ограбването. И да се върне на България всичко. Да. Добре. Да сложим край сега на тази тема. Кратки реклами, след това се връщаме отново при нас.